най-мирни, да и викам, виж, това е моето обиче. Бягаш в час, пушиш, пиеш, цяла нощ се попони, с момичета се натискаш. Викам, татка, сега караш ли си? Той вика, не бе, се виждам. Вижте сега още един син и неговия баща, който леко го завидя. Малко дете, той чичо Божия поне на 40 години. И правиш да бъде...